Съставът при читалище Народен будител село Българево се състоеше в началото само от 3 певици и 1 акордеонист. Ръководител на групата беше Михаил Андонов. Впоследствие при нашите изяви и добрия имидж на състава, групата се увеличи на 5, а в момента на 7 певици. Ябълка падна на старец, ябълка падна на старец, стареца много зарадва, засука мустак нагоре, засука мустак нагоре, заглади брада надоле. С много упоритост те работят, те репетират и аз съм много доволна, защото успяваме да постигнем добри резултати. Всяка година от 1999 година ние сме по сцените на Балкан фолк, на Еврофолк, Търново, Царево и в региона. Благодаря им от сърце за това, че отделят от своето свободно време и са винаги на време на репетиции. В момента наш ръководител е Григор Атанасов. Аз съм много доволна от неговата работа, защото той успява да обедини колектива. Той успява да научат те все по-хубави и по-хубави песни. Както виждате и чувате, тези песни са за Добруджа и за нашия роден край.
всичко пеем, защото ни харесва. Значи още от дете си спомням, съм пяла народни песни на различни фестивали. Може и да не е професионално, но с любов го правим всичко. Това е при нас основното, което наводи, това е желанието и обичта към народната песен. Това е най-вече. Не сме професионалисти, самодейци сме, но то просто идва отвътре, от душата. Ами вече 5-6 години сме така заедно с групата. Колектива е добър. Събираме се с удоволствие, пеем. Бяхме в Търново, където получихме абсолютно всички възможни грамоти, награди, дипломи. Българевци с открита душа и сърце приемат всички наши изяви на сцена пред читалището, в читалището, в района, в каварна. Имаме покани както в малките села, така и в градовете. И ние взимаме винаги активно участие. Стараем се да сме на ниво. Първо ме мъчи самотата. И затова искам да изляза, да организираме някакво мероприятие в нашето село, защото селото ни не е малко. Доста голямо е нашето село, но преди бяха много талантливи хората. Те се заминаха и ние трябва да ги наследим и по-нататък и за младите да оставим нещо като наследство ли, как да ви го кажа. Нали, от поколение на поколение всичко се предава. От деди, прадеди, ние откъде го знаем. Нашите родители са били на времето и те са от своите родители са ги научили, те са и предадени на нас и ние трябва да ги предадем на младото поколение. Като седише до нетке, като седише до нетке, бащини си равни двори, бащини си. В състава сме 18 жени, но в момента намаляхме малко, но пак ще се увеличим. Обаче има и много желаещи, но не знам как ще се състои това нещо. Нали? И места трябва, и превоз трябва, като отидем някъде. Не поглеждай към томеня.
Тези носи са от бабите ни, от майките ни, които сме ги пазили. При нея са съхранени, което не трябваше от нея взимаме, които не можахме, нямаше, не ни стигаше, взимахме от село, от хората, които са ги запазили. И за това хубаво нещо е да имаш и старинен. Като бяхме на Дебрене, аз каквото съм носила от дрехите на баба ми. Те са 100 годишни. Аз съм ги съхранявала и където сме отишли, винаги сме били класирани на първо място. Особено в Дебрене. Него обичай никога няма да го забравя. Почнаха публиката да идва, сякаш имаше някакъв сбор там. И ние се чудехме, пък ръкоплескане, аплодисменти, колкото ще. Много интересно беше там. Че ако ми притъмнее, ще те грабна с враня коня, ще те грабна с враня коня. Искам да издигнем нашето село. Където отиваме, все се класираме и смятам за напред да продължим още по-нагоре. И все от хубаво по-хубаво да бъде. Оставам вкъщи в всичко, заклишвам вратата и тръгвам напред. Тогава годиника, тогава годиника, има вятъра да гони, има вятъра да гони. Много харесвам, понеже дори обичам да пея, майка ми пееше, брат ми пееше. И аз вече на възрастна съм, ама все пак по-малко мъча се по телевизора, като чуя нещо хубаво и си пея, си тананикам. Вълчица, градинчица, бодючица, и до бялая бълчица. Не са били два славея, два бюбюла, най-са били до две моми, доброжанки. Аз участвам в състава още в началото, още при сформирането на самия състав. Той е от много добри певици, 17 женички участват. Аз отивам там с много голямо желание, изучаваме много хубави песни, даже вече до такава степен сме се сработили, участваме на фестивали, например бяхме на фестивал във Варна, във фестивалния комплекс. Представихме се много добре, даже получихме грамота. Ще ви заведем, да ни грейте като славеи, да ни грейте като слънца, да ни грейте като славеи, да ни грейте. Имаме намерение да изучаваме нови песни с най-голямо желание. Просто всички сме включени там с желанието да постигнем някакви успехи. И съвсем наскоро даже бяхме и на един друг фестивал, пак, само че беше в спортната зала. Участвахме с 4 песни, да, и представихме се добре и получихме също похвала и грамота. Рано ранила мамо Грозданка, рано ранила мамо Грозданка, за бяло грозде мамо в лозята, за бяло грозде мамо в лозята. Таман си плета мамо прискочи, таман си плета мамо прискочи, падарче отпред мамо изскочи, падарче отпред мамо изскочи. За напред също възнамеряваме да си подготвяме нови песни, така да си разшириме нашия репертуар. Всички сме така мобилизирани, че просто искаме, ако сме живи и здрави и за напред, така да си продължиме и да поженем по-големи успехи, разбира се. Ръка на